Здравейте, аз съм Стефи, а вие сте с третия епизод на моя бюти канал. Доста блогъри наричат аудиторията си с определено име, затова реших да ви наричам бютита. Темата на днешното клипче е как да се грижим за косата си. Ако искате да разберете как се грижа аз за моята коса, останете и гледайте. Кокосовета за здрава и дълга коса с блясък. Винаги решете косата, докато сте в банята с ситен гребен. Никога не използвайте термозащита или кристали, защото се шуарат пресата и мушата, която използвате, така или иначе не вредят на косата ви. Не щадете косата си и я сушете с възможно най-високата степен топлина, на която се шуарат ви е способен. Даже ако замирише на опърлено или изгорено, не се притеснявайте. Това е превъзходно за вашата коса. No girl! Никога не правете тези неща. Косата ви също има чувства, повярвайте ми. Когато бях малка, имах един доста сериозен проблем, свързан с скалпа на главата ми. Той се лющеше, сърбеше ми и ми се образуваха огромни рани, които доста боляха. Това се нарича себорея. Разтварила съм в шампуаните си хапчета, мила съм косата си с коприва, но нищо не ми помогна. Един ден отидах в аптеката и си купих ето тези два продукта. Шампуан и балсам за коса на Естерба. Сметката, която платих, беше около 5 лева, но това са единствените продукти, които ми помогнаха, затова горещо ви ги препоръчвам. Друг шампуан, който искам да ви представя, е Selsun Blue. Това е шампуан против пърхот, който е доста ефикасен, струва около 10-12 лева, но съм изключително доволна от него. Използвам зеленият, той е за всеки тип коса. Съдържа ментол и определено няма да ви е горещо през лятото. Винаги когато го използвам, имам чувството, че съм изляли кофа свежест върху главата. Наистина е страхотен и ви го препоръчвам. Нека ви запозная и с моята термозащита. Тя е професионална и е на марката Лисап. Можете да си я купите само от дистрибутор. Термозащитата предпазва косата ми от топлина и не й позволява да цъфти много. Тази, която използваме, 250 мл и струва около 18 лева. Всяко момиче, което иска да поддържа косата си здрава и красива, определено трябва да има такъв продукт. Аз използвам тази термозащита вече няколко месеца, затова бих казала, че е изключително добра инвестиция. На пазара има доста голям избор на термозащити, но аз не мога да ви дам компетентно мнение за тях, защото съм използвала до сега само тази на Лисап. Определено, ако имате коса предразположена към цветеж, този продукт трябва да го имате и никога няма да ви е излишен. Моите проблеми с цветежа започнаха преди няколко години, когато на мода бяха русите кичури. Тогава направих цялата си коса в кичури с супра и проблемите с цветежа започнаха. Дълги години косата ми не искаше да расте и просто си оставаше на една дължина, някъде до тук. Друг съвет, който мога да ви дам против цъфтеж е, когато ходите на фризьор, да не филирате косата си, защото там, където е филирано на следващия месец, ще бъде нацъфтяло. Сега ще ви покажа и любимият си балсам за коса. Ето го. Поръчвам си го от Англия, защото в България го няма. Косата ми от него става доста мекичка и супер лесно се разрезва. Ето и няколко трика, които определено ще ви помогнат да пуснете косата си дълга. Не решете косата си, докато сте в банята. След като сте се изкъпали, разрезвайте косата си с гребен, с широки зъби, като този. Момичетата, които използват ситен гребен, доста често имат неприятният опит да добият визия на чума в главата. Затова, моля ви, не използвайте ситен гребен. Винаги правете масаж на скалпа си преди лягане. Преметнете косата си напред и започнете да я разрезвате отзад напред. Можете да помолите приятеля ви той да ви направи масаж. Те момчетата и без това обичат. Разбира се, след това може да им върнете услугата, да им направите един масаж и на тях. Използвайте термозащита преди да третирате косата си.
Особено ако сте от момичетата, които използват преса, сешоар или маша всеки ден, не пропускайте тази стъпка. Топлината съсипва косата ви много жестоко, затова се сушете с възможно най-студената струя въздух, на която сешоарът ви е способен. Това бяха моите съвети за здрава и дълга коса. Напишете ми в коментарите, кои са вашите любими продукти за коса и не забравяйте да харесате клипчето ми, да харесате страницата ми във Facebook, да се абонирате за мен в YouTube, както и да ме последвате в Twitter. Вижте новия клип на моя сладур Стан от Instant, който ще ви светне какво означава думата супар и защо тя трябва да присъства в тълковните речници. Посетете и YouTube канала на Хикен Штикен и се абонирайте за него, ако по някаква причина все още не сте го направили, защото той е страхотен. Чао и до следващата доза красота от мен, Стефи!